което всички много искаха да направя. Имах много реквести за него, много хора ме питаха и най-накрая днеска намерих малко време и ще го направим. Ще си говорим изцяло за цветя, какви имам, как ги отглеждам, какво правя, къде седят, как са позиционирани, някои трикове, които прилагам. И така, от човек, който е имал над, да кажем, 200 растения преди години, когато нямах дете, живеех в един апартамент, който беше с южно изложение и северно изложение. В смисъл, получавах най-доброто от двата свята. Имах и едното и другото. Тогава имах много растения. Апартаментът беше сравнително голям, имахме много място и можех да се разпростра. Сега живеем в сравнително по-малка къща. Няма толкова много светлина. Има, но не във всяка стая, не толкова много, нямам и толкова място, имам и дете, бла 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 бла. Сега не знам колко имам, не съм ги броила, ще изпиша имената на всички на екрана, за да ви е по-лесно и ако мога да сета откъде съм ги взела и ако това ще ви помогне. И така, ако ви е интересно да гледате цветя, искате да отглеждате си, искате да станете една идея малко по-добри в гледането на цветя, гледайте. Ще започнем от тук. Тук ни е вратата, коридора. Влизате в кухнята и отляво имам този шкаф, който гледа към източен прозорец. Тоест тези цветя получават слънчева светлина сутрин до към 9:30 лятото, 10. Да кажем е директна слънчева светлина, което е окей за някой от тях. Директната е по-добра, когато е сутрин. Много малко екзотични цветя обичат директна слънчева светлина цял ден. Никой не обича, ще изгори листата, така че на тия им е добре. Има, между другото, ап, който може да си свалите на телефона, ще ви го покажа. Като сложите телефона си, включите апа, той ви показва, като го насочите към прозореца, каква е светлината и дали е окей за растението. Тук е окей за повечето от тези. Може би една идея малко по-тъмно, но работим с каквото имаме. Така, това е Philodendron Burl Marks, вариегатен. Има зелена версия, в която всички листа са такива. Той расте много странно. Значи тук сега ще ви покажа. Има много чупки на страни, от които излиза дали ново листо, дали нов клон и оттам продължават да излизат листа. Много странно расте. Сложила съм една пръчка, защото иначе ще падне надолу и няма да му е хубаво. Катерещо е, обича да се катери. Поливам го, когато почвата е суха. Корените не обичат да са потънали във вода, така че не го преполивайте. Това листо ще умре скоро, както и това, което излиза. Явно светлината им е била прекалено много и са пуснали бели листа, защото беше там. Така че го преместих тук. Сега следващите листа след тези двете няма да са толкова бели, но тези най-вероятно ще ги отрежа, защото понеже нямат зелено, няма как да се хранат, нямат енергия и така нататък. Но е много красиво. Когато светлината му е перфектна, пуска ни такива листа. Когато беше тук, не знам, защо го преместих. Може би, защото листата почна да пуска много мънички листа. Но някои са и камуфлажни. Просто е страхотно и е много, много, много лесно за гледане. Това лично ми го прати един приятел, така че не мога да кажа точно откъде може да го вземете. Може да го вземете от много от Facebook групите, които ще сложа в описанието на видеото. Разделя се чрез резънче. Тоест, ето тук, под едно от въздушните коренчета, просто се прави разрез, слага се във вода и е готово. Този е Philodendron Ring of Fire. Много е хубав, пуска много само приятни листата, защото в началото са розови. Дори ако се загледате, ето тези, от които излизат листата. И те са розовки. Много е симпатично, живее тук. Поливам го, както повечето екзотични филодендрони, когато почвата е суха, на 80% суха, тогава поливам. И просто си расте. В смисъл, дори не изисква някакви, кой знае какви грижи. Тук отзад съм сложила един вариегатен сингониум. Той има страхотни листа. Преди, ако сте гледали мои видеа, той беше ето там и падаше надолу. Беше много разколен, не беше хубав. Както и да е. Отрязах го и го сложих тук. И сега го чакам да се вкорени, така че скоро няма да пусне листа. Някои от старите ще загинат, защото си е стрес за него. Смисъл, изрязали сме му всички корени и сме му сложили само стеблата вътре. Но ще е окей. Това е Philodendron Mamey.
Той също е катерещо се растение. Същия като другите ми. В смисъл, всичките изискват, тези, които аз обичам, изискват стандартните грижи за екзотични филодендрони, добре дренирана почва. Аз слагам борови кори, перлит, нормална почва и това е. Омешвам го и го пресаждам. Тези няма нужда да ги пресаждате всяка година. Аз ги пресаждам през година. Този ми беше пратен наскоро, защото първи ми умря и чак сега пуска ново листенце, което е страхотно. И той не изисква много светлина, изисква не директна модерирана светлина, да кажем, ако е близо до прозорец и вижда небето, ще му е супер. Това е просто една лилия, която си между те пречистват въздуха. Много е хубава, цъфти си постоянно. Много приятно растение. Обича повечко вода, така че я поливам през 2-3 дена и слагам вода да си има. Това е розов сингониум. Има много видове розов сингониум. Този е с чисто розовите листа. Има някои, които са леко напръскани. Те също са много красиви. Аз имах едно, ама бях забравила да го поливам няколко седмици и загина геройски. Когато влезете тук от вратата, виждате това, което е просто кактус от рода на опунцията. И ето тук, където съм сложила да се вкореняват два резника. Единия ми е подарък, ако сте гледали един от влоговете, знаете. Не знам какво е това, ще видиме. Това си е просто сингониум. Но този е много красив, защото е голям, не боцка. Аз имам малко дете, което се обува тук и ако го пипне, няма да се обуде, няма никакви бодли. На някои опунци, ако сте виждали в дивото, около Пловдив има много. Плодът им е ядлив. В Мексико, но някои от тези видове опунци също пържате тия листа и съм яла, не са лоши, ама не ми е любимото. И така, това просто го поливам, когато е напълно сухо. Кактусите не обичат много вода. Тук си мислех, че ще му е много тъмно, защото вижте колко е далече от прозореца. И буквално вижда само ето това небе и ето това там. Но напук на всичко си расте и му е много хубаво. Ще продължиме с кухнята, където тук има едно умряло, тук имам някои изкуствени. Това е изкуствено. А това е от семейство на Asparagus Fern. В България, тук съм чувала бабите да му казват мъката на художника, защото е трудно за рисуване. Бях забравила няколко пъти да го поливам. Те обичат повечко вода. И излезе ето това тук, което е леко изсъхнало, но пак се съживи. Почнах пак да си го поливам и сега просто страхотно много хубаво виси. Ето това е от кръщенката на сина ми. Просто вода, но вътре е пуснала някакво растение като алги, които са направили топче. И е толкова красиво, че вместо да го изхвърлям, реших просто да си го пася и да видя какво ще стане с него. Това е един от експериментите ми. Тук също имам изкуствено цвете, което е много хубаво. Мисля, че го взех от Тему. Това тук на кухненския плод е филодендрон Майоай. Много е красив, много е хубав, но, както другите, добре дренирана почва, поливате когато изсъхне. Колкото се катери нагоре, толкова по-малки му стават листата. Защо? Може да се чудите. Защото нагоре няма много светлина и няма и за какво да се захване. Сега моята драма е какво да го правя. Дали да го отрежа и да пробвам да го преместа някъде, или просто да си го оставя да си тръгне и натам и да си търси светлина. Те затова вървят нагоре, защото търсят светлина. Това е моята драма с този филодендрон. Но е много хубав. Когато порасте, листата му просто стават страхотни, назъбени. Много е труден за убиване. Не изисква директна светлина, но обича, както виждате, да вижда небето. Но тези там горе нямат много шанс, освен ако не отидат натам. Което ме води до този сладък картоф, който по някаква причина не иска да расте. Аз преди гледах няколко сладки картофа, но реших да ги посадя и тръгнаха много хубаво. Така, продължаваме към този прозорец е северен. Т.е. няма никаква светлина, няма никакво пряко слънце към него, така че тези тук
получават една от най-добрата светлина, защото имат светлина цял ден, до прозореца, виждат небето постоянно. И бе много хубаво. Тук са повечето бебета, които трябва да тръгнат и да се развият добре, и също и някои от любимите ми. Сега, това филодендрон, мисля, че е горил съм. Наскоро извади ново листо, смисъл още го вади. Не го е извадил още, но листото му е просто страхотно. Ето да си представите как горе-долу изглеждат. Това тук е доста по-голямо. И то ми беше пратено преди месец-два. И при транспорта, сега не му е било хубаво. Флаконта малко го бяха смачкали. То е около метър и нещо. Но расте. Както винаги, добре дренирана почва с борови кори, перлит. Едно нещо за перлита, не го вдишвайте, като ги пресаждате, и нормална почва. Това е субстрата. Този го поливам една идея малко по-често, защото сега расте, и съм го отторила по-често, точно заради тази причина, за да не умре от пренасянето, и искам да ви кажа, че се движи страхотно. Тук има една роза, която си откъснах вчера от картината. Така, това е едно от любимите ми растения. Това е филодендрон. Антуриум веракрусъм. Страхотен е това листо. Ако се чудите, аз го прецаках. При излизането малко го напънах, опитах се да му помогна да излезе, защото не знаете как са, така като излизат, само че понякога връхчето остава тук, и аз го напънах. И това беше резултата. Но нищо му няма. Това му е най-новото листо. Над 30 см е голямо. Всяко следващо ще е по-голямо и по-голямо. Тук до прозореца му е много добре. Сложила съм му една дървена летва, за да може да се катери по нея. На катерачите по принцип им слагам, за да се катерят. Те си впиват впиват тия малки неща тук вътре или около него. И така, в такава саксия, защото не мога да му намеря нито саксия, нито кашпа, искам да му, понеже много си го харесвам, искам да му наблюдавам корените, за да не го убия, защото ми е едно от любимите. Затова съм го сложила в това, за да ги виждам. Нямам голяма хубава кашпа за него, която да се побира там, затова изглежда така. Не е много приятно на вид, но аз се радвам на листата, не толкова на кашпите, както може да видите. Както и да е. Да, листата са му страхотни. Те са леко велурени, много меки на допир. Страхотни са. Просто са супер! Ако от цялото видео се чуете кое растение да си вземете, ей това. Намерете го и си вземете едно и пройте да го гледате. Сложете го до прозорец, някъде където ще му е по-влажно. Те са тропически, обичат влага. Ако имате прозорец за банята, ще му е много хубаво. В кухнята, ако имате прозорец в кухнята, винаги е влажно, понеже готвим, варим и така нататък. Това. Този приятел е Антуриум кристалайнъм. Той е пак от семейството на този, но листата му са във формата на сърце, по-големи са, по-месести са също така. Цъфти. Даже тук ще излиза още един цъфтеж или листо, не знам кой е това. Така излизат бебенцата листа. Излизат кафяви, мънички, от тук. Това, вижте сега. Този има повече борови кори, отколкото почва, защото е много лесно да се преполее и няма да е щастлив, ако го преполете. Обичат добре дренирана почва, обичат корените им да дишат. Това няма да го пресаждам сега. Но скоро го пресаждах и сега пак е излязло. Значи, му е хубаво. Така, тия не са катерачи нагоре, ама може да им сложите нещо да ги подпира така. Като това или нещо друго. Ако може да измислите, може и да ги вържете така в един кръг и да стоят нагоре. Аз просто обичам да си го гледам и затова сложих тази пръчка. Когато им е малко влагата, ще познаете, защото така, както е това, започват да съхнат отдолу нагоре, защото са си тропически, обичат вода. Това вече е замряло, защото това му е първото листо, което имаше. Той беше доста малък, когато го взех. И така, и той обича светлина, като повечето, но не директна. Запомнете, листата с по-тъмни
по-тъмнозелени листа, те могат да толерират по-малко светлина. Листата с по-светли листа искат повече светлина. Продължаваме си тук намивката. Тук сега това излезе. Това е... Точно какъв вид не мога ви кажа, защото съм я отрязала. Ама това е орхидея. Тая година съм си казала, че няма да убивам орхидеи. Това си ми е на новогодишния списък. Новогодишния лист. Това милото е умряло. Това е един калейдиум. Даже ще го махна от тук да се сета после да го оправя. Това също е едно от любим... Оле, мале, аз съм забравила да му махна водата. Съм го поливала. Така. Нищо му няма добре. Това е Philodendron Burrow Marks Flame. Сега, той е флейм. Ще ви покажа какви листа трябва да направи. Сега още много миниатюрно бебенце. Той също ми е пратен. Мисля, че за 50 лева го взех. Преди година, когато го исках, цената му беше към 600-700 лева. Просто нямаше как да си го позволя. Изчаках цената му да падне. И сега чакам тук да си расте нагоре. Може би ще му сложа пръчка или нещо да се подпира, за да тръгне хубаво нагоре и да изкара големи и хубави листа. Така, с имената на тия двете ще ми е много трудно. Затова ще ги изпиша, но това мисля, че е Baby Blue Mini Tears. Ако не се лъжа. Искам да ви кажа, че тези малките са доста трудни за отглеждане, защото са много претенциозни. Съм го сложила тук да му гледам корените, които сега в момента не мога да видя, защото е явно скоро пресадено. Това мисля, че ми е едно от най-новите. Аз обичам такива малки, нежни растения. Много са приятни за гледане. Няма какво друго ви кажа за него. Просто са малко трудни и капризни. Някога правиш всичко, което трябва да е по книга и те умират. Така че... на това ще му изпиша името. Само да ви покажа колко синьо и красиво е. Просто е страхотно. Всичките са тук до прозореца, до водата, за да не забравям да ги полея, да не забравям да са на слънце, да имат влага, да им е хубаво, бая им, да не оцелят. Това е мини вариегатна орхидея. Беше много хубава, като беше цъфнала, но сега тия трябва да ги отрежем. Орхидеите ги режа додолу, но има много хубави вариегатни листа. Просто са страхотни. И поливам си я, както всички орхидеи. Така накисваме във вода или просто я поливаме така. Корените изглеждат добре. Зелени, месести. Това е бебе Веракрусъм, което просто си расте. Чакам го да тръгне повече. Така, това беше във вода. Малко е кално. Доста дълго време. Ако не се лъжа, това е Монстера Adansonii вариегатна. Мисля, че не се лъжа. Мисля, че е това. И те са много сложни. Сложила съм я тук, пак за да я наглеждам. Гледам и корените, наглеждам и... Сега след като я пресадих, може би ще и трябва малко време да тръгна отново. Но се надявам да тръгне. Ще сложа и малка летвичка, когато се покаже по-нагоре. Тя е много бавна, може да пуска едно листо 3 месеца, така че просто съм я оставила да си живурка там. Това е Philodendron розова принцеса, същата почва като всички останали. Вече са много лесни за намиране, преди бяха страшно известни, имаха огромно търсене заради розовите им петна. Може да има половин листово розово, половин зелено. Много са красиви, сравнително лесна е за гледане. Просто осигурете вода, добре дренирана почва и светлина. Не знам колко пъти ще го повторя, но почвата е много важна. Дай го силика. Това е един от кактусите ми. Скоро ще ви направя видео за кактуси. Много интересен начин да ги гледате. Само чакам да пристигнат някои неща. Но това си е просто кактус. Тук за няколко месеца пусна това и това. Мисля, че съм ви казвала в някои от влоговете. Но кактус. Полейте го като е сух. Не го преполивайте. Обичат светлина. Този тук, където е, така като го гледате, си го мислите, той там няма светлина. Обаче, като погледнете, той вижда това. Цялото това небе. Много е важно какво виждат листата.
Така че застанете на тяхното място и просто гледайте. Това е Пайпър. Той също е доста бавен. Листата му са страхотни. Имат Пайпър Нонатъм се казва. Всичките имена ще ги изпиша. Отзад са много хубави, защото са лилави. А отпред имат тези като леко розово-сиви резки, чертички. Много е хубаво. Но скоро дари с ново листо, за което съм доста благодарна. Явно му харесва където е. Ще се катери нагоре и да видим къде ще стигне. На Кукненския ми остров имам един филодендрон Glorious, мисля, че беше. Той е от тези филодендрони, които растат настрани. Така, сега това са му листата, следващото е тук, следващото е тук и след това ще почне да излиза. Извън това ще трябва да се пресади. Те също са мини от любимите. Така, листата са страхотни. Велурени, много тъмно зелени, много хубаво зелени и това по средата е сякаш неоново. Отдалече са просто страхотни, когато ги гледате. Отново, много борови кори и много перлит, за да не се преполее. Поливам на 3-4 дена. Този е тук, защото ми е един от любимите и той вижда цялото това нещо и слънцето рано сутрин. Това е първото листо, с което ме е дарил, откакто е при мене. Тоест, това му е последното листо, което излиза, а това му е първото. Малко на умирачка изглежда, но се държи твърдо е, месесто е, няма да го махам. Това е подарък от мъжа ми, който като ми го подари, беше едно. Е това. Оле, вижте го горкия, колко е изстрадал. Това беше първото му листо. Беше резник от един приятел Цветар. Мисля, че тогава го взехме за 150. Те тогава бяха или може би за 100, а пък те бяха към 200-300. Не помня, не съм много сигурна. Но това е Monstera Deliciosa Albo. Много известна. Много хора я имат, много хора я искат. На мен ми е една от любимите. Също. То всяко второ ми е любимо, ама това не знам. Много ми харесва, защото ми е подарък от мъжа ми. Наскоро сте гледали влога, ако. Това го сложих наскоро, защото беше на едно много тънко и не се забиваше. Така че сега се надяваме тия да се забият вътре и да стане много хубава нагоре. Ако отиде до там, най-радно ще отрежа и ще почна да продавам. А може и сега скоро да ги отрежа и тия и да ги продам. Не знам, не съм решила още. Ще видим. Но и то е тук и то получава много светлина от прозореца. Навън. Това е букет, който си набрах вчера от градината. И продължаваме с най-голямото, което имам. Това е Monstera Deliciosa. Не казвайте филодендрон, защото тя не е филодендрон, ще ви се обиди. Не. Така, тази хубавица живее там въгъла. Живее там от началото на пролетта, края на есента. Преди живееше ето там. И според мен там имаше повече светлина и изкара ето това голямо прекрасно листо. Това листо го изкара наскоро и е по-малко от това, което не е хубаво, защото всяко следващо листо трябва да е по-голямо. Сега, тези растения, те не обичат да се местят, защото природата не е да се събудат един ден в Коста Рика и на другия ден в Панама. Мисъл, не ги местете. Ето са си, нека там си седат. А и тук, сега ще ви покажа какво вижда. Вижда само оня там прозорец и много малко от тоя. И според мен светлината е малко и затова това листо е по-малко от другото. Сега имам вътрешен дебат дали да я преместа там или тук. Сега гледайте, след ще видя във влоговете. Ако права, ще реша. Ето от тук излизат листата. Тя също е в добре дренирана почва. Има перлит, борови корички и всичко. Когато тези... Сега ще ви покажа. Когато ето тези въздушни корени станат много дълги, в смисъл те може да станат по 1 метър, защото тя ще търси за нещо да се скопчи, да се мушне, да се захване. Сега съм ми дала това, ама какво се чуди тук? Какво ми се прави? Тези може да ги сложите вътре в почвата, ето както аз съм сложила. Ето този.
вътре в почвата, този е вътре в почвата и те си пускат и тя става още по-здрава и силна. Ще ви кажа един трик за тази монстера, който аз често правя, е да я клатите. Сега в природата, не знам дали това помага, много хора казват, че помага и много познати, които гледат много големи монстери или по-голямо от моите, казват, че го правят. Защото това растение в природата е подложено на вятър, дъжд, бури, в Мексико всичко има в Южна Америка. А като ги сложиме тук и те просто седят така и не мърдат и някои хора дори не ги пипат. А не е правилно. В смисъл трябва да ги мърдате, да ги таковате. Та си минавам и си я подръпвам леко. Детето редовно е от тук минава. Като изтребител и затова ли сто малко е тъжно. Точно тук минава сина ми и си я такова. Ама нищо и няма. Та колкото повече се клати и отива нагоре, придобивай тия дупки, за да могат вятъра и дъжда да минават през тях. Ако се чуете защо има дупки. Ох, аз толкова не съм говорила през целия ми живот. Така, тук е бюрото на мъжа ми. И това е просто един много стар филодендрон Конго. Конгото са няколко вида, може да си вземете лилав, мисля, че е рохо Конго, този е просто Конго. Той живее тук от много време и корените му са навремили бая. Но аз нямам време и затова съм го оставила тук да видя докъде ще стигне. Дали му е хубаво. Не знам, пуска си листа, зелени са. Той не обича много светлина, така че ако нямате много светлина вкъщи, може да си го вземете. Постоянно пуска нови листа. Ето тук още едно. Доста е благодарен за неблагодарницата, която съм с него. Ето тук, на тази етажерка в спалнята, е тази хоя. Тази хоя, сега ще взема оттатък да ви покажа. Това е хоя Картисиай. Като я взех, беше някъде до тук и за около година и половина някъде пусна ето тези всичките. Тогава беше сравнително скъпа, но това е хоята, която не ще да цъфти. Просто не иска да цъфне. По някаква необяснима за мен причина. Тя живее в същата почва. Сега ще ви кажа за хоите. Тази хоя, мисля, че беше бела, тази хоя цъфти постоянно. Може да видите, ето тези тук. Всяка една чертичка е цъфтеж, умира и пак тръгва. И цъфти постоянно. Тя има много сега може да видите, има около 10 отново. Мирише много хубаво. Говорила съм се нея много пъти. И как я накарах да цъфти? Според мене, това, че е близо до водата и това, че много рядко я поливам. Имало е време, когато не съм я поливала един месец и половина. Тази е по-изстрадала дори от нея, но също не иска да цъфти. Така, имам мит за хоите, че ако ги стресираш, те започват да цъфтят, за да могат да се размножат и така започват да цъфтят. И ще си продължат. Не, тая. Не знам какъв е проблема. И седи си там, в смисъл, пуска си хубави листа. Сега има много хубави дебели листа с бели чертички на тях. Наистина са хубави, изглежда добре растението, но не иска да цъфти. Много ме дразни. И така, това е. Следното цвете няма как да се кача до него, но е това. Змийски език май му казват. Сансевиера. Преди беше драцена, само че го преименуваха, вече не е драцена. Сансевиера е. И просто си там. Поливам го месеца един път, като се сета. То пречиства въздуха, е много хубаво да го имате. Ако имате много, наредете ги в стаята и се грижете за тях, ще пускат много такива големи дебели клони и ще пречистват въздуха. Аз просто го държа там, защото забравям за него. Така, това беше. Показах ви всички, които имам тук вътре. Ще направя, знам, много хора ме питаха, ще направя видео навън с баба ми. Тия дена нещо си имаше работа и не се чувстваше добре. Та не съм я закачала, но след няколко дена ще го направя. Ще направим за всички външни цветя. Аз не съм много добра във външните цветя, както сте виждали от моята малка градинка, но се опитвам. Цветята на терасата ми също ще ви покажа тогава.
И тя ще ви обясни как да ги гледате, защото тя е цветарка от много години, много си ги гледа, има много хубава градина. Даже по нова телевизия, мисля, че преди 10 години бяха снимали нейната градина. И така, показах ви какво имам. Много е елементарно. Ако се чуете дали си вземете, вземете си някои цветя, но не цветя, които има всеки, да кажем, Spider Plant, най-обикновените сингониуми. Вземете си нещо по-рядко, което не всеки има, за да наистина се вкопчите в него и да започнете да го гледате и ще видите колко ще ви е благодарно. В смисъл, прочетете специално за него как се гледа или ако е някой от тия, просто копирайте как аз го гледам и ще видите колко много ще ви хареса, когато пусне ново листо, когато примерно има някаква по-различна вариагация, по-хубава. Опитайте с някое по-различно, не с тия, които виждаме навсякъде по магазините. Най-важните неща, които трябва да са добре дренирана почва, т.е. борови кори, перлит и нормална почва, светлина, да са близо до прозорец или вижте къде са и вижте каква част от небето виждат. Сега, ако виждат само дървета, не виждат самото небе, а виждат примерно къща или дърво или нещо, което не вижда небето, но ви се струва светло, не е светло. Трябва да виждат небето. Това е най-големия ми съвет. И не ги преполивайте. По-скоро ще усетите, когато едно растение няма достатъчно вода, като листата му се свият леко, станат много меки, клюмнат, отколкото като го преполете. Като го преполете, започват да грият корените, няма как да го видите или като го видите ще бъде прекалено късно. Така че поливайте по-малко. И турете! Аз туря с това. Това е концентриран екстракт от водорасли. Цветен рай. Просто едно такова черно е гадно, мирише отвратително, много гадно. Слагам по 6 мл в 2 литра вода и ги поливам на няколко седмици един път. Ако са големи растения, като монстерата ми или големия филодендрон или мамея или майоая, слагам повече, в смисъл по-често ги поливам с това. Ако имате въпроси, ако нещо ви интересува, както казах, ще напиша групите, от които съм ги взела. Долу в описанието ще напиша групата, която аз и Христо гледаме. Места, откъдето аз най-много обичам да си пазарувам, една борса в Люлин, мисля, че. Там не смея да ходя, защото кой ходи в Люлин? Ако не е в Люлин, никой. Само един път съм ходила и повече не искам да хода. Както и да е, това е другия край на София, аз съм в другия край. И да, мисълта ми е, всичко ще ви обясна. Ако имате въпроси, питайте. Ако си купите някакво, влезте в групата, питайте. Там сме. И така, туито!